Както сте разбрали от заглавието на днешното видео, днес ще правим лука ревю на Fortnite акаунта ми. Ако ви хареса това клипче, може да оставите по един лайк, да се абонирате за канала. И нека започваме. Ще почнем от емоутовете. Само да разбера. Имаме 112 емоута. Имаме този. Те по-набързо ще ги минем. Те с някакъв Тайкан Селес. Някакви корабчета, как Star Wars. Go Mufasa. Roll, Get Greedy. Имаме някакви Star Wars. Имаме този Rage Quit. И да, това е от емотовете. Сега да преминем към каквото и да е това. Някакви фойерверки работи. Той лично не го ползвам, даже не знам за какво се ползва. Те с никой не го интересува за това, аз лично не ги ползвам. Той за падане. Хора, знам, че сте тук за скиновете. Все пак някакви обувки. Глайдерите, тях ще ги минем по-набързо. Амбрели, всички амбрели, дето имам, ето ги. Имаме някакви други глайдери, тук Marvel. Имаме Gaming Legends Series, DC Series. Аз лично ползвам това, много ме кефи. И нека преминем към кирките. Тук имаме някакви китари, някакви... Тази кирка не е лоша, но даже е яка. Та също не е лоша. Тук имаме някакви мечове. Та също не е лоша, такова галакси, яка е. Тук имаме тази коли скиптера. Та са хубава. Тези двойните кирки са хубави. Те също. Тук някакви други мечета, работи, риби. Star Wars кирки, Marvel кирки, Icon Series, китари, Lava Series, Gaming Series. Ето също е много яка на Catwoman. Имаме Карил Series, бакблинговете и тях по-набързо. Имаме Lava Series, този бакблинг е някакъв компас, Bubble Tea, някакви знаменца тук. Ето е яко. Марвел тук някакъв телевизор. Тук имаме някакви други работи. Клавиатура. Тук още Icon Series. Те са Shadow Series. Някакво купче. И сега да преминаваме към скиновете. Да видим. Почваме с този, който е безплатен. От Life евента ми го даде. Това е OG Pass. То е безплатен. Мен лично не ме кефи. То се изпълняваш май с квестове, ако не се лъжа. Battle Pass skin. То пак е с мисии. То ти показва кой ранг си. Съм стигал най-много Diamond. Малко я знам. То е купен скин. То Battle Pass. Сигурно то също е Battle Pass. То също е Battle Pass. То се купен.
Той от Black Phone май филма. Много як скин. Тос май от този Battle Pass, да. Някаква скатана, брат. OG Pass, то се е Battle Pass скин. Той е OG Pass, Fake Raven. За съжаление, оригиналната Raven нямам, защото я бях купил и после я върнах и да. Тук имаме коледен гъв, то се от коледните подаръци, то е Battle Pass скин. Той не знам, или е купен, или не знам, стартер пак, или Music Pass, някакви там. Не знам, пишете в коментарите. Той е OG Pass, Battle Pass, Battle Pass, Battle Pass скин, то също е Battle Pass и идваме на Renegade Trader, много як скин. Имаме стартер пак някакъв скин, то също е много як скин, то го играя. Имаме някакъв Мидас, става ли златен, то моля да бъде златен. Да, ето. Тук е мода с някакви шапки, работи, мода е бял. Имаме тос банане от пак с тая котка. Тук имаме грахчета, че трябва да е Battle Pass. Тос скин е безплатен, то е от Хелуин. Пак с квестове се взимаше. Стартер пак. OG Pass май, не знам, той е Battle Pass, много як. Той е tryhard скин. Кефма. Омега. OG Pass. Battle Pass. Той е от пак с този скин и още един. Той е от Simpson Battle Pass. Той се взимаше като свържеш с акаунта с Lego или Disney. Ще го изложа. Той е стартер пак май. Той е Battle Pass скин. Той е OG Pass. Той е... Брат, какво е той, бе? Той или е купен скин, или е Battle Pass скин. Едно от двете ще. Имаме Battle Pass скин. Той даже май от този Battle Pass, да. Той е Ферарито, Симпсън. Той е майката, там, не ги знам. Той е Battle Pass скин, Стартер пак, който ги вземам буквално заради 2 бакса, нищо друго. Той е Battle Pass скин, OG Pass, Black Knight, Fake Black Knight. Battle Pass, той е купен скин, извънземното, много як скин. Купен скин, да, той е купен скин. Battle Pass скин, Battle Pass, Simpson, Хомера. Той е як скин, между другото, да. Май съм го макснал, да. Има всичките. Той е много яко. Имаме Battle Pass скин. Той никога не бих се го купил. Той е коледен гъв, пак от подаръците. Battle Pass скин. Или май купен. Не знам. Годзилата, брат, той няма как да не е Battle Pass. Никога не бих си взел такова нещо. Фокуса много як скин. Аз даже в момента играя с него. Да, всъщност, да, купен скин е. Дъмито е също купен скин. Ечото също. Той е Battle Pass скин. Той е като трябваш да свържеш Epic Games акаунта с Lego и ти го дава безплатно. Тук имаш... Той се правиш с квестове, пак ти показва ранка е тук. Отстрани. Име Battle Pass скин.
Battle Pass, стартер, то стартер пак е много як. Скина ме изкефи, взех си го и го играя всъщност този скин. Много ме кефи. Battle Pass скин, то е стартер пак. Че не знам. Или купен, или Battle Pass. OG Pass, Chaos агента, много як скин, Tryhard. Купен скин, Andy Plays Games скина. Купен. То сме гифнат. Този е купен. Този е от пака с банана. Ето е и с тая котка. То е скин с мисия. Да, то се изпълняваш с мисия. То се ти даже ме от Battle Pass, но е як е скина, кефма. Battle Pass скин, че не знам как. Или е Battle Pass, или е купен едно от двете. То е Battle Pass скин. Battle Pass, той е безплатен от коледните скинове. Имаме аура, много як скин. Купен. Той не знам какво. Той не знам дали е купен. Той 100% е Battle Pass, защото нема кеф скина, не бих си го купил. Някаква краставица, брат. Той моля да е? Да, някаква огромна краставица. Ето е. Тя без маска. И той е Battle Pass, май. Той е гифна скин. Той пак е от Симпсън, май. Да, такъв анимиран е. Той е безплатен скин с квестове. То се май от коледните, безплатните от подаръците. То се Battle Pass skin, Battle Pass skin, то се як между другото. Имаме някакви... Тук вече почваме с Сирия скиновете. Имаме Star Wars. Той прилича на меченцето от розовото. Само че Чубака. Тук имаме някакъв пилот. Stormtrooper. Но той мен то скин ме кефи. Имаме... то скин е купен май. Да, купен. То се е от... Като си взех Fortnite, където ми дали всички пасове. То се от Lego паса май. То се е Battle Pass скин. Shadow Series. И трите скина са от един пак. Много як скин е. То лично мене много ме кефи. То също не е лош. То те избутва. Тук имаме Marvel скин, Iron Man, Доктор Дум, някоя Ема Фрост, Гуенпо, той е Мистерио, Банана Пили, Кадваркулака, Черна Пантера, Капитан Америка Джонзи, имаме Лава Сириус. То пак беше безплатен. С мисии се изпълняваше. Той е Juice WRLD, то май беше безплатен от Life Event го даде. То се Music Pass Sabrina Carpenter. То как се казваше, The Weeknd. Много як скина, то го играя, наскоро го играх. Тук имаме Marshmello, имаме Bruno Mars, имаме някакъв робот, Gaming Legend Series, още някакъв огромен робот, Sub-Zero и тук имаме Психо. Той Психо, не знам дали е рядко вече, защото знам, че са го връщали и май вече му е паднала редкостта, но не знам. Пишете долу в коментарите. Имаме Банан Пили. То сме е безплатен. Пак. Тук имаме DC Series. Жокер. То скин е яко, бе. Отдавна
Аз повечето скинове даже само си ги купувам и не ги играя. Не знам защо. Трябва да почна да ги играя. Тук имаме Робин. То се 100% или купен или Battle Pass. И тук имаме два скина на от крилпакове. То се някакъв рошлю брат с катана. И завършваме с някаква розовелка от крилпак. Еми, хора, той ще от този видео. Той ще бъде за... Той е моят Fortnite Walker. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте, коментирайте какви други игри искате да играем. Абонирайте се за канала, за да не изпуснете новите видеа, които ще качвам. И да, ти ще бъде от мен. Чао!